Ехо, сезонът за пътувания започна. Пролетта е тук. Коя е твоята следваща дестинация? Ако не си решил, виж всичките ни международни дестинации и резервирай своя директен полет на промоционални цени до 5 април. Промоционалните ни предложения включват както ръчен багаж до 10 кг и дамска чанта или лаптоп, така и кетеринг на борда, безплатен чекин и безупречно обслужване. О, почакай! А за Ларнака, Москва и Одеса и чекиран багаж до 23 кг. Виж всички оферти на air.bg. България Air. Приятен полет. Приятни емоции.